Днес президентът Румен Радев взриви обстановката, политическата обстановка, като вместо да вдигне юмрук, удари с юмрук по масата толкова силно, че разглоби цялата възможна схема за служебно правителство. Сега не се знае изобщо какво ще се случи. Но да вървим поред, нека да видим какво се случи, когато госпожа Кожарева, номинираната за служебен премиер, отиде при президента и му връчи една папка с министри. В папката на видно място, не отгоре, беше МВР министъра Калин Стоянов, който фигурираше като оставащ МВР министър. Това вбеси Радев. Нека да чуем какво се случи. Уважаема госпожа Кожарева, благодаря ви за изказаната позиция при обявяването на правителството. Най-вече ви благодаря за положените усилия. Те обаче не съответстват на най-същественото условие за успешното изпълнение на този мандат, на което между другото аз обърнах внимание при неговото връчване. А именно да се гарантира успокояване на политическата обстановка и провеждането на честни избори. Очевидно, това е невъзможно, ако господин Калин Стоянов запази поста си на министър на вътрешните работи. Затова аз ви давам още малко време, днес до 15 часа, да ми предложите друг министър за този пост. В противен случай, аз няма да подпиша указа за назначаване на вашето правителство. И аз ви призовавам в това време вие да помислите и да прецените дали за вас, господин Калин Стоянов, е по-важен от това България да има спокойствие и правителство и дали заради него вие сте готова да поемете отговорност за потенциална конституционна криза. Затова наистина очаквам вашето решение. Ами аз мога да отговоря сега пред всички. Както знаете, аз съм експерт и съм взела своето решение информирано на експертна основа. Проведах срещи през всичките тези 10 дни с всички министри и експерти от отделните области. Специално с Министерство на вътрешните работи аз се срещнах както с министър Стоянов, така и с цялото ръководство на Министерство на вътрешните работи, включително проведох разговори с синдикатите. Срещнах се с всички директори на областни дирекции на полицията. Срещнах се с директора на главна дирекция гранична полиция. Срещнах се с директора на главна дирекция пожарна безопасност. А така също се срещнах и с редица редови полицаи. Това, което чух от тях, беше едно и също. Това е човек, който осигурява спокойствие на системата. Това е човек един от нас, а не парашутист. Това е човек, който 24/7 е с отворен телефон и всеки един от нас може да се свържи с него. Това е човек, който, когато му се постави някакъв проблем, взима бързи и адекватни решения. Мога да изброявам още много факти от това, което аз чух, тъй като аз имах срещата близо 3 часа, протече тази среща с директорите на дирекции, а така също с Златанов, който е директор на дирекция гранична полиция, прекарахме близо 2-часов разговор. Като одитор, аз съм научена това, което ми се говори, да го проверявам. Аз не случайно нося папки с документи и с справки. Но тези справки, както казах като одитор, аз съм направила насрещна проверка в съответната система. Така че аз съм взела убедено решение министър Калин Стоянов да бъде министър на вътрешните работи. А ваше право е да решите. Аз съм длъжен още веднъж да ви задам въпроса, защото от това зависи дали това правителство ще стане факт. Готова ли сте да се възползвате от зададеното време до 15 часа днес да ми предложите друг човек за този пост? Ама няма как да ви предложа. Аз съм се срещнала с всички нива в Министерство на вътрешните работи.
Взела съм своето решение убедено, информирано, експертно. Това е винаги бил подходът в работата ми. Така че няма как аз да си променя за няколко часа убеждението кой да бъде министър на вътрешните работи. Добре. Преценката е ваша. Отговорността е моя за представяне на кабинет. Преценката е ваша. В тази ситуация аз обявявам и тук пред медиите, че няма да подпиша указ за назначаване на така предложеното ми правителство. И съответно вашият ангажимент по съставянето на такова приключи, за което аз наистина ви благодаря за положените усилия. И искам да използвам присъствието на медиите и да обявя. Утре клетва в парламента няма да има. Изборите се отлагат за след 20 октомври и правителството на господин Главчев продължава да изпълнява своите задължения до съставянето на ново служебно правителство. Искам най-отговорно да призова Народното събрание да изпълни своите задължения по попълването на домовата книга, за да мога аз от своя страна пълноценно да изпълня моите задължения по член 99 от Конституцията по съставяне на служебно правителство. От 10-те потенциални кандидати за министър-председател, две позиции са вакантни. Две са с изтекъл мандат, а при четиримата представители на Българската народна банка имаме осложнения, свързани и с европейското законодателство. Въпреки тези дефицити и осложнения, аз ще продължа да работя с тези потенциални кандидати, които до момента отказват, за да можем да ограничим задълбочаването на политическата криза. Още веднъж, госпожо Грънчарова, благодаря ви за положените усилия. Я благодаря, господин президент. Благодаря. Всичко да. Благодаря. Приятен ден. Приятен ден. Госпожа Кожарева, тук трябва да кажем, че излезе разтреперана буквално, то се виждаше от приемната на президента. Едва ли е очаквала точно това да се случи, да я отхвърлят нея самата като кандидат премиер, всичко това, което тя е направила, тези папки, които е доказала и така нататък. При госпожа Кожарева стои един въпрос. Това е, че тя през цялото време действаше на тъмно, още в самото начало обеща всичко да бъде пред медиите, че ще отговори на всички въпроси. Това не се случи. Ние не разбрахме така и не разбрахме как тя остави някои министри, защо назначи някои други. Различни министри в служебното правителство на Главчев бяха свързвани с Делян Пеевски, други с Бойко Борисов и с ГЕРБ. Ми останаха министрите на енергетиката, остана министъра на икономиката, които са свързани отново с тези две групи от политически интереси. В крайна сметка обаче, когато и писаха две на това представяне и изявление, тя излезе навън и за удивление на всички обяви, говори малко пред медиите, в което каза, че ще подава сигнал до главния прокурор за оказван натиск върху нея. Това може да доведе и до сигнала за импичмент на президента. Чуйте. И тъй като, как да кажа, ябълката на раздора, горещия картоф беше МВР, затова срещнах се с Калин Стоянов. Срещнах се с профсъюзите в Министерство на вътрешните работи. 2 часа и половина говорихме с тях в неделя. След което се срещнах с всички директори на областни дирекции. Това са 23 човека. Ние всичко това чухме и пред президента. Вие това казахте. Въпросът е... Защо аз съм взела такова решение? Ние чухме вътре вашите мотиви. Да. След което се срещнах с директорите на главна дирекция Миграция, гранична полиция и директора на дирекция Пожарна безопасност. Така. Тъй като в поята битност, може би едната част ме познават, другата не ме познават. Но аз от 20 години съм в Сметната палата. Тоест, аз съм експерт-аудитор. Как постъпвам аз през всички тези години в работата си? По този начин съм постъпила и сега. Не случайно аз казах, че моето решение ще бъде информирано експертно решение.
кой, каквото и ние всичко, госпожо, само секундичка, ние всичко това чухме вътре. Аз зададох въпроса. Един единствен човек може да бъде министър на вътрешните работи. Ако това е отговора, кажете ми. Да кажа. Значи, ако вие бяхте на моето място и бяхте провели срещи както с политическото, така и с професионалното ръководство, аз проведох среща и с редица редови полицаи и чувахте едно и също. Как този човек е осигурил спокойствие в системата? Как този човек не е поредния парашутист в системата? Как на този човек телефонът е отворен за тях 24/7, когато те дори не са могли да стигнат до замминистър, едва ли до министър? Как са били наричани, няма да цитирам, за да така да не се насочи вниманието към определени директори. Те дори не са били познавани като имена и са се обръщали към тях, примерно Петричкия, Санданския или който и да било. Как за това време господин Стоянов и ръководеното от него министерство намали миграционния натиск със 75% и благодарение на това ние влязохме в Шенген. И това не са данни само от Министерство на вътрешните работи. Ние не сме съвсем в Шенген. Да, точно така е, но от работата, която видях, това, което постига Министерството, аз съм убедена, че ние в най-скоро време ще бъдем имате и в София. Време, имате време до 3 часа още. Има ли шанс да мислите? Не. Има време до 3 часа. Аз съм убедена като експерт. Че този избор ще доведе до тази ситуация? Вижте, аз не съм политик. Никога не съм се отдавала на политически... Влизате в обувките на политик, госпожо, служебен премиер. Не съм политик. Вие правете, искам да направите разлика. Сега, в тази връзка, ще имам от тук, от вас, ще се срещна с главния прокурор. В момента. Да. И ще изложа всички факти, които аз имам за указване. Чакайте, някой ви е звънял, заплашвана сте. Няма да отговарям повече на въпросите ви. Казах. Ама имате притеснения за себе си, за здравето си? Не. Аз за какво? Казвам само, че... Заплашвана сте? Не. Какво ще... Какъв натиск е оказван? Казвам само, че през периода, този 9-дневен период, в който аз се срещах с всички, имаше определен натиск кой да бъде и кой да не бъде. Ще дадете имената на хората, които са ви се обадили на главния прокурор. Да, не, няма да ми кажа. Не сте заплашвана, не са ви извивани ръце. В смисъл, заплашвана какво мислите? Нямам представа. Не, значи той е намеса. Намеса. В смисъл, обажда ви се някой, срещате се, как изглежда? Срещи и така. Всичко, вижте, през цялото време аз съм провеждала разговорите си в сградата на Народното събрание, след като това бе уточнено между президента и председателката на Народното събрание. Очевидно, обаче хора са имали телефона ви, звънели са ви, срещали са се с вас, казвам, за да ви оказват натиск. За това казвам. От тук ще отида при главния прокурор и с всичките факти. Колко души? Един, трима, пет? Разполагам. Ще ги дам на главния прокурор. За колко души става въпрос? Да не е или да е? Политически. От политици. Ама Кали Стоянов да е или да не е? Да не е. Да не е. А натиск да е? Не. Точно в този момент да кажете аз отстъпвам. В този момент аз няма да отстъпя. Поредният момент, в който се прави опит за овладяване на системата на Министерството на вътрешните работи. И може би ще излезнат верни слуховете. А именно това, че ППДБ чрез президента ще направят всичко възможно аз да не остана на поста вътрешен министър. Защо? Тук е мястото да кажа и нещо друго много важно във връзка с изборните резултати. На която и да е политическа сила, изборният резултат по никакъв начин не зависи от МВР. Това зависи само и единствено от убедителността на политическите лидери. От това какви послания отправят те, от това по какви приоритети ще работят и много други факти и обстоятелства, които нямат нищо общо с изборния процес. Имате време, имате... Така, до тук. Сега, преди да започнем разговора в студиото, само ще посоча един пост на Кирил Петков, защото беше визиран на партиите ППДБ в изказването на Калин Стоянов, който най-ненадейно се оказа до Горица Кожарева в това интервю пред медиите при излизане от президентството. Ето какво пише Кирил Петков. Пеевски проби Кожарева, Калин Стоянов се превърна в пример за превзетата държава.
Радев действа правилно, не избяга от отговорност и използва правомощията си по Конституция. За назначението на министър-председател е необходимо поне двама души да се съгласят, което на практика въведе реално разделение на властите по новата Конституция. Отговорността е в Народното събрание през следващите дни. Сега ние в парламента трябва да използваме нашите правомощия, да попълним домовата книга с наистина независими и качествени хора с обществено доверие, като например в Сметната палата, където процедурата може да се придвижи най-бързо. Дългосрочната победа може да дойде само на следващите избори и да има справедливост, казва Кирил Петков. Казвам здравейте на Христо Иванов от ВМРО. Здравейте на вас, нашите зрители. Един от най-младите политици във ВМРО. Как ви изглежда цялата тая картина днес? Гледахте я? Изглежда като един, как го кажа, склопен цирк, в който се превърна по същество държавата с тези промени в Конституцията. Изглежда като един нареден, подреден цирк. А самата госпожа Кожарева, както се видя и както казахте и вие, и излезна, и влезна, и поведението и в залата на президентството показваше, че тя е изключително притеснена от това какво прави, какво се случва и какви позиции трябва да защитава. Тя през цялото време трепереше, както тялото ѝ, така и гласа ѝ бяха трептящи, несигурни, непоследователни дори в изказванията си. Но се хвърли да защитава Калин Стоянов, да защитава с Калин Стоянов, който Калин Стоянов се оказа пред президентството. Какво търси Калин Стоянов пред президентството, точно той. В този момент, да. Причината е ясна. Ясна е, че, както се каза и по-рано, Калин Стоянов е човек на Пеевски. Пеевски заставил въпросната дама да предложи Калин Стоянов. И Калин Стоянов отива там да обезпечи работата да бъде свършена до край. А тя като една зависима и сплашена жена, върши каквото е наредено, каквото и се каже, каквото и се посочи от Пеевски и от Калин Стоянов. Аз тук ще цитирам... И е много интересно в тази връзка, извинявам се, едно допълнение. Тя каза, че е направила в тези 9 дни множество срещи, включително изреди една голяма част от ръководните представители на службите на МВР. Каквато в качеството и на бъдещ министър-председател, кандидат за министър-председател или точно както формулировката по Конституция, тя такова право на такива срещи няма. Защо точно с представителите на Министерство на вътрешните работи е отделила, както каза тя, 3, 2 и още много часове, но не е с другите сектори. Причината една е ясна, че е заставена Калин Стоянов да продължи да бъде министър, за да може да ограничи парламентарното представителство на Делян Славчев Пеевски в следващото Народно събрание, както беше до сега. Да, сега известно е, нали, че Делян Пеевски защитаваше Калин Стоянов и неговото оставане през цялото време, но беше любопитно, че той обвиняваше Кожарева, че ще бъде подложена на натиск и че тя ще се откаже от Калин Стоянов през цялото време и обвиняваше, че тя ще се откаже от Калин Стоянов. Обаче се видя, че не само, че не се отказа, но се хвърли на амбразурата да го защитава. И Калин Стоянов и другите министри. В общи линии, може би имаше трима, които бяха сменени, и то не бяха такива знакови важни лица, така да се каже. Тоест, министрите на Пеевски, не само Калин Стоянов, но и другите бяха оставени. Както и на Бойко Борисов. Точно. Защото на енергетиката, всичките тези, които този Малинов, който е свързан с идването на американците в американското гориво в АЕЦ и така нататък, който се биеше чело там пред американския посланник, той остава. Нали? Но аз искам да пусна няколко кадъра само, да се види как Горица Кожарева беше приета пред Министерство на вътрешните работи много преди да се разбере, че избрала Калин Стоянов и когато се срещаше с съответните там шефове на отдели в МВР. Вижте сега как е ръкопляскат. Извинете, но защо и ръкопляскат
когато тя отиде на крака на Калин Стоянов в МВР, защо и ръкопляскат тези хора? При положение, че каза, че всички срещи още... е направила в Народното събрание. Да. Но специално и не се знаеше, че тя избрала МВР. Калин Стоянов. И друго на ръка, тези дни сега, докато текоха разговорите в президентството, имаше протести на представители на МВР пред него. Предходните дни имаше още няколко протести, които бяха обявени като протести на служители от МВР. На които протести обаче беше и Калин Стоянов. Тоест, това не са протести на МВР, а това са протести на Калин Стоянов. И може би за първи единствен път, че цитирам Кирил Петков, който каза, е написал в публикацията си, живеем в овладена, завладяна държава. В случая МВР, където и както да го гледаме, едно завладяно министерство от Калин Стоянов, по същество Делян Пеевски. И това е видно от всичките кадри, от всичко, което тези хора дори не се свенят да направят и да направят по този начин. Всъщност ето, веднага след изявлението на Кожарева и Калин Стоянов, пред президентството отново се събраха хора на МВР. На сайта на Блиц виждаме много огромни нали, групи хора от МВР с се униформите, които се събират, за да защитават отново Калин Стоянов против това, че президента отказа да подпише указа, в което на служебното правителство, в което той е министър. Сега, видяхме снимките, ще видим докъде ще ескалира и протеста на тези, протеста в кавички на тези полицаи, които спонтанно се събират. Ама това, което казахте, е много важно, отбелязахте, маркирахте, че тези хора са в униформи. Тези хора, освен с униформи, бяха с мотоциклети служебни, с служебни автомобили, т.е. това са хора, които са на работа и ползват служебните... Те нямат право на политическа дейност. А, така. Те вършат в момента точно това. Т.е. с нашите пари, с нашите данъци, едни служители, които трябва да вършат определена работа, да охраняват обществения ред и сигурност, са изпратени да протестират политически. И пак казвам, това се плаща от нашите данъци в угода на Делян Пеевски, на неговата марионетка Калин Стоянов. Това е, ако не е знак и признак и доказателство, видно, че това министерство е овладяно и завладяно, не знам друго какво може да бъде, какво още могат да направят, за да покажат и докажат, че това е така. Само не са го написали, както се казва отпреде. Сега една снимка се разпространи много така нашироко. Това е срещата на МВР служебния министър Калин Стоянов заедно с американския посланник. И заглавието беше в битка с дерибеите. Калин Стоянов основава МВР ново начало. На практика дерибеите пак е израз на Пеевски. Калин Стоянов е в битка както с дерибеите. Както и ново начало. Да. Всъщност, не ново знам, ако е използвал също... това понятие, ново начало наистина е доста съвсем любопитно и странно. Тоест, пак се връщам на това, което казах преди малко. Само заглавие не са сложили отпред, че са овладяно министерство. Само, че ето го заглавието, което индиректно показва ново начало, е всъщност понятието, което използва Делян Пеевски във връзка с неговата фракция в ДПС. Трябваше да го направят поне малко от кумова срама, малко по-завуалирано. Тези, както казах, кумова срама при тях въобще са... Няма. Абсурдно е, до толкова е завладяно, до толкова е показно всичко това, че е абсурдно. Защо битката с дерибеите трябва да се води, дерибеите в кавички, нали? Хората на Доган трябва да се води ръкостискайки се с американския посланник Кенет Мертен. Кажете. Защото това са техните началници. И искат да го покажат, да го демонстрират, както всичко друго. Това, което прави всъщност Калин Стоянов, е една демонстрация. Демонстрация, която е до толкова показна, че са прекрачени абсолютно всякакви мерки, подходи, практики, които са правени до момента. Те го правят до толкова по-късно, показват, демонстрират, вместо че владеят това министерство. Да го прикриват всъщност. Че те са техните хора, че живеем в... Ако не го наречем цирк, не знам по друг начин как може да бъде наречен. Лошото е, че то не е просто не е смешно, а много повече тъжно, отколкото смешно. Защото това е нашата държава и всъщност това е министерството вътрешното, това, което трябва да осигурява реда и сигурността на една държава
е първото важно условие, за да може да съществува каквото и да е друго. Ако нямаме сигурност, нямаме свобода, нямаме стопанска инициатива, нямаме движение, стока, хора, капитали и каквито ще им други ценности и неща, за които си говориме, че трябва и да представлява да има в една държава. Тоест, това по същество е една завладяна държава, която ни демонстрира най-угледно, най-безнаказано, показно и цинично, вулгарно пред всички нас, българските граждани, че тя е такава. Да, аз ще цитирам Александър Сиди. Аз не знам, казва Сиди, с какво е незаменим Калин Стоянов, та заради него влизаме в още по-объркана вече конституционна криза. Всъщност тук е любопитно, Сиди казва, защо не намериха някой друг човек на Пеевски, дето се казва. Очевидно Пеевски продължава да владее цялата държава, а Калин Стоянов трябва да му осигури изборния резултат. До това ни доведоха безумните действия на измамниците от промяната. Те сложиха протежението на Пеевски за министър. Те направиха абсурдната конституционна промяна. Някога пак ще има избори, този път трябва да се мисли, казва Александър Сиди. Това, което вие споменахте, че те дори от кумова срама, дето се казва, можеха да намерят друг човек на Пеевски, който да хвърли прах в очите. Обаче това не са глупави хора, не са хора, които са инертни, не са хора, които не премислят опциите, вариантите, възможностите. Според мен е това да държа толкова много на Калин Стоянов и както е написал Александър Сиди, да не го заменят с друг човек, който да бъде аватар, да бъде марионетка, друг човек, който да заеме дори привидно тази позиция, пък Калин Стоянов дори да бъде заместник министър или някакъв друг там да бъде назначен. Това е една от хипотезите за това, че самия Калин Стоянов и Делян Пеевски имат до толкова голяма степен несигурност в това какво ще се случи, ако не е точно този човек, че държат на всяка цена, дори при възможността, това, което се очертава към момента, да не им се случи играта в цялостен план, защото сега Горица Кожарева, ако не бъде назначена за министър-председател. Има други хипотези, някои от тях са неясни. Делян Пеевски мнозинство в Народното събрание няма неконтролиране владее с оглед след назначенията в регулаторните органи и институциите, които влизат в домовата книга, включително в Сметна палата. Така че това са едни хора, които са явно доста оплашени, в може би безизходица до толкова, че да разчитат единствено и само на Калин Стоянов директно, пряко и открито. Да, те сигурно са в безисходица, както казвате вие. Междувременно обаче се появиха някакви такива коментари. Аз гледах политолози днеска във връзка с това, което се случи. И те някак си лансираха версията, че битката между Пеевски и Радев е заради това, че може би Радев е застанал на страната на Доган. И за това е такава силна атаката на Пеевски към Радев. Даже Христо Комарницки в неговия стил, шеговит стил, казва, колеги, нека да покажем, много е смешно, конструктивно предлагам Радев и Пеевски да идат на бар на Халкидики и да се разберат като мъже. Да. Всъщност обаче какво се случва? Чух госпожа професор Буруджиева по канал 1 днес да коментира, че всъщност Радев също има своя игра в случая и това е да отложи изборите, да не са на 20 октомври, а да са по-късно, за да може ДПС Доган да успее да се приготви за изборите. Това е възможно, дори да няма... Има своята логика. Дори и да няма някаква договореност да е заел страна или нещо в този дух с Ахмед Доган. Това, което виждаме със сигурност и публично е видно и явно, че той е срещу Делян Пеевски и то не е от вчера. Пеевски е срещу Радев и обратното. Което в унисон с тази му позиция и в унисон с тези му действия е добрата възможност Ахмед Доган да се възползва и допълнително да подсили това, което се случва срещу Делян Пеевски, който Делян Пеевски като че ли изглежда все повече изолиран, включително и от ГЕРБ. Продължаваме промяната, с които Демократична България, с които иначе работеше. Делян Пеевски изглежда доста изолиран и ще е много интересно какво ще се случи на едни избори. Може би
ключа за развитието на България в следващите месеци и сигурно следващите години е какво ще се случи в рамките на ДПС и с, или по-точно с ДПС-тата Ахмед Доган и Делян Пеевски. Аз обаче тук не мога да се съглася, че той е все по-изолиран. А напротив, Бойко Борисов просто си мълчи. Той се сниши, за да не го да мине бурята. А другите крякат наоколо, но те са безинтересни, дори ППДБ и тези всички останали, които и на изборите я влязат, я не влязат. А междувременно обаче Делян Пеевски показа огромна сила с това, което се случи в МВР, как дигна целият този бунт, ако предположим, нали, тази хипотеза на полицаите. Ако погледнем на удара, който нанесе на Доган чрез Вълка, арестува неговите спонсори, дето се казва. Още нещо, което може би нашите зрители не знаят, аз ще го прочета на Bird.bg. Взеха морския сарай на Доган. Мажоритарният 95% дял във фирмата Hermes Solar, собственик на имоти в Доган сарай, в която почетният председател на ДПС Ахмед Доган влезе официално като собственик през февруари 24-та година, вече е прехвърлена фирма на съдружника на Доган, Даниил Папазов. Руснакът Георги Серопян запазва своите 5% дял. Вписването на промяната в търговския регистър е станало на 16 август 24-та година. Тоест, на практика, Доган губи ТЕЦ Варна, губи и двата си сарая, които са отишли на неговия съдружник, който очевидно е отишъл под влиянието на Пеевски. Пеевски има голяма институционална и финансова мощ безспорно. Да. Вече това е вписано в търговския регистър. На практика трябва да очакваме Доган да си търси къде да живее. Така. Това е огромна сила в държавата, така това, което показва Пеевски. Пеевски е държава в държавата. Буквално. Въпросът е, има няколко нива, на които се води тази политическа битка. Едното от тях е институционално, другото е политическото представителство. Където ми се струва пък, че е точно по-скоро към обратно върви играта. И това, което се случи днеска в президентството, е по-скоро доказателство за това. Добре, но ако последен въпрос по тази тема, ако Кожарева действително е подала или тя тръгна да подава до главния прокурор сигнал за натиск, очевидно срещу хора на президента, нещата могат да станат ужасни. Да. Това, което... Но едва ли ще се събере в парламента мнозинство за импичмент? Това е другия въпрос. Това е и още повече дали имат интерес точно в рамките на тази битка, тези, които иначе крякаха за импичмент и са по-скоро на страна за импичмент. Но, както казахте вие, всъщност доказателство е това, както казахме преди малко, за поставянето и категоричното искане и настояване Калин Стоянов да бъде. Нещата, може би, в някаква степен, в някакви аспекти са на безизходица, може би в някакви аспекти ножа опрял до кокала, и когато опре ножа до кокала, започват радикалните действия и подходи. В този смисъл, пак се връщам на това, което казах малко по-рано, ключа за това какво се случва и ще се случва в държавата е в битката между ДПС-тата. И оттам може да видим много силни, ярки, остри развръзки, които да рефлектират устойчиво върху политическия терен и разказ в българското общество. Ако, например, се случи една хипотеза, ако се случи това институционално, Радев и хората покрай него да бъдат нападнати от прокуратурата, която се води от Делян Пеевски, което е много вероятно, е много вероятно да се случи отговора от тяхна страна, пък Румен Радев тогава да слезне. Което прави картината съвсем нова. На политическия терен. Да, на политическия терен. Да. С тази институционална подкрепа, наистина, четох няколко анализа тези дни, че ретроспекция назад в историята за български президенти, които са слезнали на политическия терен, наистина всичките слизат след приключването на политическия мандат. Наистина обстановката и при Желю Желев, и при Петър Стоянов, и при Първанов, не е толкова нажежена, не е толкова... Затова те някак си отшумяха с времето, независимо от техния авторитет. Защото имаше устойчивост на политическата обстановка, за разлика от сега. Сега е точно обратно. Има изключителна институционална политическа криза, която тече от 21 година. Само отиваме на 7 избори. Може да отидем и на 8 избори, ако продължи по този начин.
А в този смисъл слизането на Радев би било закономерно от тази гледна точка и със сигурност би нанесло изключително големи промени в политическите пластове на... Да, още повече, интересно. Когато има и президентството с гърба, защото тогава до края на мандата всъщност вице-президента остава на неговия пост, с който тя ще може да му оказва институционална подкрепа. Съвсем, не се знае, ако може би се предизвикат нови президентски избори. Това може да стане единствено с импичмент. Съгласно българската конституция, ако Румен Радев слезне от президентския пост, вице-президента поема до края на мандата му. Ясно. Тя ще може да назначи и останалите двама в квотата на президентството в Конституционния съд, да се преразгледат промените в Конституцията. Тогава мнозинството от 6 на 6, което беше обърнато сега по отношение на тези промени, може да се преразгледа. Всъщност би следвало да се преразгледа. Ще станат 8 на 4. Президентството ще назначи при едни предсрочни избори самостоятелно кабинет и играта отива съвсем, съвсем различна и по всяка вероятност това осъзнават и Делян Пеевски, осъзнават и Бойко Борисов. Играта е сложна и много по-различна от това, което сме гледали до сега. Сега искам да засегнем една тема, в която специално теб те забъркаха. Всъщност не е непредизвикано, защото ти вече дърпаш дявола за опашката. След като Божидар Андреев, аз ще покажа нашия олимпийски бронзов медалист стана той, нали? Бронзов стана, да. Бронзов медалист спечели медал на Олимпиадата в Париж. След това ти написа: незаконните гета маргинализират, учат на престъпност. Интеграцията на обитателите им минава през изваждането им от тяха. Божидар Андреев е чудесен пример за това. Аз ще покажа постижението на Божидар. Междувременно се разбра, че той след като получи медала, го очаква сватба, ще се жени и ще се върне в училище. Само да покажем няколко кадъра на неговото постижение и ще продължим разговора, тъй като тебе те нападнаха за това, което ти написа. Всъщност, нападнаха ме за неща, които написах преди това и свързани с... Ще разкажа. Аз махам звука, не за друго, защото това са много специални права. Това е едно момче, което е 97-ми набор. Съвсем млад, напуснал училище, сигурно не е добре и с четенето и писането, но това, което прави, е феноменално на тепиха, благодарение на неговите треньори и системата, която го вкара в спорта. Така, това момче е от една циганска махала. Аз само исках да покажа, че той е бил и работил преди това като касиер в някакъв хранителен магазин. Ето тук на тази снимка. Мисля, че имах някъде и кадри, ще намеря от неговата махала, където го посрещат много радостно. Ще ги покажа след малко. Обаче, кажи сега за твоята позиция, която ти каза, че той се учи, нали, минал е през... Трябва да се върне през училище и той трябва да... Ето ги кадрите. Как го посрещат много радостно в неговата циганска махала, като голям герой. Какъв е проблема беше с теб всъщност? Защо се нахвърлиха върху тебе умно и красивите? Всъщност това, което стана повод за да се нахвърлят върху мене, беше първата ми публикация, която беше във връзка с историята и постиженията на Божидар Андреев. Тя събра около 700-800 хиляди достигания има в Фейсбук. Първата така публикация, в която съм изложил историята му, всъщност на 12 години, той бива изведен от неговия треньор, мисля, че казваше Петър Стойчев треньора, на 12 години бива изведен от циганската махала, вкарва го в залата, започва да тренира, започва да се бори, живее в един период... Първоначално живее в пансиона, мисля, че пансиона на спортното училище, в което тренира. Впоследствие, след като навършва 18 години, започва да живее в залата, понеже няма финансови средства. Даже се тиражира се из някои медии, че живее в стаята на чистачката.
започва работа в супермаркета, откъдето са тези снимки, и по този начин всъщност той успява да се издържа и да продължи своята кариера. И твоето мнение какво е за това? И това, което съм написал, той е един чудесен пример, както и публикацията, която дадохте, един чудесен пример, че на тези хора, които живеят в махалите, основното нещо, първото нещо, което трябва да се направи спрямо тях, е да бъдат изведени от тях, защото циганските гета по същество маргинализират, те учат на престъпност. Има една много хубава приказка, която казваме ние българите, ти си такъв с каквито хора се събираш, с каквито хора живееш, в каквато среда израстваш. Това е съвсем естествено, съвсем правилно, съвсем така. И е чудесно доказателство Божидар Андреев, който на 12 години бива изваден от циганската махала, вкаран в спортната зала, тренира, бори се с живота, въпреки препятствия, както от страна на неналичието на финансови възможности и възможности за финансова подкрепа, която няма неговото семейство, така и Българската федерация по вдигане на тежести, така има проблеми с международни състезания, които го ощетяват и е на прага на това да се откаже да прекрати своята кариера. Въпреки това той стиска зъби, бори се, труди се целенасочено и постига това. И успява да постигне това. И това всъщност... Но същевременно ти каза, че гетата трябва да бъдат... Закрити. Да, всъщност това, което съм написал... Заради което най-вече те нападнаха. Да, те, това, което са извадили в тази публикация, започва един, мисля, че се казва Огнян Исаев, който е представител на едно от многото НПО-та, които са освоили близо 1 милиард в те нареченото десетилетие на ромското включване. Държавата инвестира в рамките на малко повече от 10 години 1 милиард лева, които се освояват от неправителствени организации за интеграция на тези на циганските общности в България. Ги виждаме и сега как? Резултата го виждаме. Да. Това, което се е случило като крайен резултат, е едни хора да станат безумно богати, а други хора да бъдат все по-дълбоко маргинализирани. И част от тези хора са всъщност в махалата, което видяхме в отвратително състояние на Божидар Андреев, въпреки че оттам е тръгнал, нали, самия той. И това, което са извадили те, е една снимка, моя публикация от преди 2-3 години, в която съм написал, че преди няколко години ВМРО, когато бяхме във властта, съборихме няколко от незаконните гета в Пловдивско, в Захарна фабрика и други места в страната. И те са извадили тази моя публикация, публикацията, в която разказвам историята на Божидар Андреев и го поздравявам за примера и за достойното представяне. Какво лошо има в това? И те казват, ето, той е лицемер, защото казват, циганските гета трябва да бъдат съборени, а след това казва, нали, поздравление за Божидар Андреев и дава тези две мои снимки и две публикации на Костадин, и всъщност една публикация на Костадин Костадинов, статия, негово изказване, когато е общински съветник, който назовава казва, че те са най-ниши същества, няма да цитирам дословно, защото СЕМ по всяка вероятно ще ни погне. Нарича ги, казва, че са подчовеци, че са... Не помня още как ги нарича, от една страна... Което не е прав да говори така. От една страна, значи те поставят 4 публикации. Тези две защо мои... Защо те свързват въобще с... На Костадин публикацията като общински съветник и публикацията на Възраждане сега с снимка на Божидар Андреев. И те казват, ето вижте, тези националистически формации са лицемери. И отдолу, всъщност твоето няма нищо общо с това на Костадин. И отдолу много забавното е, защото първо почва този Огнян Исаев. След това го препубликува Манол Пейков, Дечев, Бечев, Емил Джасим и така нататък. И когато хората, включително и аз, ги питаме, добре, къде е лицемерното в това да твърдиш, че незаконните гета трябва да бъдат съборени, и те почват да трият коментари. Трият коментари и казват, ама нито това ще се задълбочи. Лицемерие няма. И всъщност Божидар Андреев, пак казвам и показвам, това е чудесен пример, че когато един такъв млад, читав човек бъде изкаран от незаконното гето, той може успява. Да стане, не просто да успее, да бъде пример за всички други, да покори Олимп. Той много покори благодаря Олимп. За хубавия разговор. Благодаря ти. Ще се видим след 15 минути.